Здравейте хора, аз съм Живко. Днеска ще обикаляме един изоставен хотел, който се намира в Турция, близо до Кемер. Ето как изглежда. Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas. Des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi? Децата релси. Това е детски атракцион и нека да започваме. Това тук е било басейн, от който може да се гледа под вода. Там между другото има нещо, ама нямам сумер. Няма ми подръж раницата. Ти между другото може да го вложиш в клипа. Ето и тук има нещо. Доколкото знам, тук може би са били помпите на самия хотел. Значи хотел е бил 5 звезден, ама заради неизплатени данъци на собственика е фалирал. Ама е стъклото да следиш краката. Да, ще внимавам. Тук има стъкла, виждаме. Между другото е два корпуса. Има и в гората, има и тук на плажа на първа линия. Сега в момента разгледам този, който е на първа линия. Той между другото е било нещо като аквариум според мен. Ти мога да говориш, тати? Да, аквариум е било. Тук е много риби в това и краката пак. Да, вътре имало риби. И също може да се гледа и под басейна какво е имало. Нека да продължим. Да ти кажа, трябва да внимаваме къде стъпваме. Защото всичко може да изскочи. Вънка леко вали даже. А да ви кажа, този хотел е бил 5 звезден, пропуснах да ви го кажа там до преди минути. Нещо така, виж колко голям басейн е било. То е няколко басейна имало. То се е виждало тези прозорци под басейн си. Да. Да, нещо такова. Трябва да се внимава, защото в един от клиповете, дето беше снимал един ютубър, беше видял някаква змия. Аре, нататък.
Ко там стълби ли има? Нататък да разгледам, да видим кой има. Интересно ми е, че беше заградено, а все още имаше дупки. Явно наскоро са влизали също таки с катмени да го обикалят. И там имало също басейн, съм виждал. Виждам. Какво викаш? Ако трябва, че стой тук, ако не искаш да става. Оттам да заобиколим или? Да, оттам да заобиколим. Ти между другото знаеш, че то скочил е имал и дискотека и всичко. Луксозна работа, ама е фалирал защото собственика не си изплатил данъците. И е теглил заеми и не можал да си го изплати, зато е фалирал. Това е най-популярната теза. Има и оттам може всъщност. Виж паразалка, да. И ето самия хотел вече. Ти знаеш, че имало и мости към другия. Два хотела са били. Да. Може да, държи го. Ето и това е там влакчето, детското, което споменах. Тераса? Да. Да, тераса е било. Интересно ми е да видя тук вътре кое е имало. Нищо. Да, точно това ще трябва. Да, сякаш нищо няма. То нататък има неща, които не сме ги видяли. Добре.
Тук е имал разни съблекални или нещо. Поред мен. Може би някаква бар или... Не знам. Интересно ми, че малко поспря да вали сякаш. Ето го и тук. Тук пък още един басейн с рове пък има. Тук е било барче, предполагам. Тук отдолу мисля, че е било помпеното помещение на басейна. Да влезна или? Не, не си екипирал в момента в това. Наденеш краката, ръцете и... Ето го и басейна. Това е по детски басейн тук. Той какво може да е било, джакузи или? Пак знаеш, с басейн в малко. Да, къде е прикрива? Къде? Да погледнем и да ходим. Трябва да видя кой има нататък. Ще ми е интересно. Той оттам се влиза, дай към крилото да почнем. И после ще седим чутим натам. Това е стъклата, всяка е стъкла. Така е. Сме воз. Сега ще навариш, пък ще е такова прави. Всичко е стъкла, виж. Това всяка е тъй между другото. Всекъв. Има някой, да, те излизаме. Хора, това беше клипа. Не видяхме много от обекта, защото не бях добре екипиран и нямаше възможност да се експлорне по-обстойно. Това хлопане на вратата беше от човек, който като излезнахме отиде на един балкон и почна да гледа към нас хората, където бяхме същото време на плажа. Също горе, където са релсите, имаше хора, където почистваха срещу комари и срещу бълхи и срещу сумати видове насекоми и нямаше възможност там да отидем, защото ако бяхме отишли, щяха да навидят и щяха да извикат полиция. А това като цяло не е добре. И входовете бяха оградени също и с тел, където намерихме, за да влезнахме в обекта, бяхме намерили една дупка някъде там в страната на плажа и оттам влезнахме. Ама ви казвам, повечето входове са с тело и много не препоръчвам. Общо взето се опитахме поне малко да експлорим от обекта. Да надявам се да ви е харесало, ако е така. Може да харесате да шерните видеото и да се абонирате, така помагате на мен и на канала ми. И така повече го разпространявате към други хора. И алгоритъма, ако го разпространявате, ако го харесвате, ще са рекомендни в YouTube. И така повече хора ще го гледат. Чао!